Здравейте, аз съм Зара Всичко и днес ще направя клип за моята колекция от ластици, листодържатели и пръстени. Ако се чудите кой казва Кака, той е брат ми, сега ще ви го покажа. Ето го. Това е той, много е сладък, нали? Та сега ще ви покажа първата гривна, която хванах. Първата гривна е тази. Ето. Така. Втората гривна е тази. Така. Следващата е тази. Така. Следващата е на топки. Така изглежда. Така. Колко? Този начин. Колко? Тази обаче е тройна и е голяма. И другата е по същия начин. Тази е така. Така. Сега ще ви покажа един ключодържател. Той е така. Ето. Пак една гривна, обаче плетена, да ви кажа, от моята приятелка Ивана. По някакъв нейн начин. Како? Следващото е един ключодържател. Не ми е ясно дали е ключодържател и как се закача, обаче... Той повтаря след мене. Сега ще ви покажа още един ключодържател. И още два ключодържателя. Имам още един, обаче него ще ви покажа после. Ето го. Другия, последния. Добре. Така. Сега тази гривна. Ще задавиш, мамо, с този хляб. Добре, съжалявам, ако чухте гласа на майка ми. Така е. Така, следващата гривна е тази. Така. Следващата е знамето на България. Бяло, зелено и червено. Следващата е шарена. Шарена по тази плетка. Тази за мен, честно да ви кажа, много ми харесва. Тази е за малко дете. Розово и черно. Тази също много ме кефи. Така, тази е плетена от моята приятелка Симона. Тя направи, не е лоша. Тя е направена с тази плетка. Така, върнах се. И такъв начин. И такъв. Ето я. Така. Следващата е като подобната, която показах преди малко. Тази е... Не! Това
Съжалявам. Обаче тръгна да къса и тая гривна. И така, ето тази гривна. Ето. Следващата, Не. Ето. тази и тази. Защо ми харесва? Но. Тази е същата, която видяхте също така преди малко. Тази е пъстра и цветна даже. Вижте цветовете на дъгата. Тази. Тази черна. Така. Тази гриничка, най-малката, тя е плетена с къдрави ластици. Такива. И тази плетка. И последната гриничка е тази. Такъв начин. И сега остава да ви покажа моите пръстени. Ето. Първия пръстен. Този е направен от къдрави ластици. Вижте. Следващият е черно-бял. И този е шарен. Сигурно видяхте тази гривна. Този. Черен. Имаме още един. Така. Този пръстен също е много красив. Този. Този също обаче е с по-ярко направен. Това е толкова светъл. Ето този също. Имам още един пръстен с къдрав ластик. Той е този. Така. Този видяхте ето тези двете. Този. Ето, само да ви кажа, че имаше и такъв ключодържател. Не сте видяли. Този. Този също има такава гривна, ето вижте. И последния пръстен е този. И този има още малко. Така. Този е лилав. И това беше моята колекция от ластици. Харесайте ми клипа, абонирайте се за мен и до следващия клип. Чао!